Древна Елада през 1200 година преди Христа. Менелай организирал голям запой в чест на новоподписания мир между Спарта и Троя. Всички важни особи присъствали на запоя. Сред тях се откорявали Хектор, Парис, Великата Агамемнон, но най-много се откорявала красавицата Елена. Празненството продължавало вече няколко часа. Мъжаките се подавали на силното вино, благословено от самия Дионис. Агамемнон, който няма намерение да търси мир с Троя, искал да развали договора. Нека пием за мира между нашите два велики народа. Пием за мира между двата велики народа. Нека пием. Ела с мен в Троя да си живеем живота. Обичам те. Никога не съм виждал толкова красива жена, колкото теб. Колкото и да искам да дойда, не ще мога. Ако Менелай разбере, ще те убие, а Агамемнон ще прати армия, каквато никога не си виждал. Бе, така ли, бе? Майна, какво прави тя тук, бе? Откраднах я за да споделим любовта си. Глупак! Сега Агамемнон ще нападне Троя! Подлите троянци откраднаха твоята Елена. Ще изравним техния град с земята! Това пари ще го убия! Но, братко, няма да се справим без Ахил и героят му Бицепс. Изпрати няколко верни воина да го доведат. Ахил, най-великият измежду великите войни, син на Пелей и богинята Тетида. Той искал единствено славата от войната. Одисей отишъл при него с молба за присъединяване на Ахил към похода. Велики Ахиле! Това ще е най-голямата война, която някога света е виждал. Знам, че не би отказал славата, която ще се носи още хилядолетия. Одисей, приятели, много добре знаеш какъв ще е отговорът му. Защо да изпрати няколко война, вместо ти да идваш? Много добре. В Троя цар Приам обсъждал с Хектор, Парис и Андромаха дали да задържат Елена. Сине, ти тъп ли си? Заради твоята похотливост навлече вода на цяла Троя. Може ли си такъв путил? Слушай сега, баща ми, обичаме се и се взехме. Нали все пак ти си казал, че щом младите се обичат, трябва да се вземат. Елена най-после заспа. Тя е много красива и умна пари, се удари джакпот. Не съм. Татко, тази жена ще донесе на Троя само болка и смърт. Знам, но какво да направя? Те се обичат истински. Аз и да върна Менелай, Парис пак ще я вземе. Излезна Ахил с мирмидонците и превзеха Троянския бряг за минути. Опустошиха храма на Аполон и Ахил плени красивата Презида и я отведе в шатрата си. Това си ти, бе. Не съм ти ман, съм ти бен, съм ти чаша за кафе. Ахиле! Фу, бе. Оня дебелията вика. Това си педала, айде, бегай. Стой, бе! Стой, бе! Значи армиите трябва да бъдат в петък там, така ли? Окей, значи в петък, така ли? Айде, че ме търси Ахил. За какво ме викаш, бе? Трябваше да кажа 4 етажа до тук. Ще се биеш ли утре за мен? Ти не си се напил, бе. Края на войната. Ай, чакай! Чакай! Ай, чакай, бе!
Sotekera. Ben rebedey olmanın bir genelef oldu. Ludovar Larin. Ogluk Eri Kasa. Ben kırık olmayacın. Yaprak Duknu. Siktir. Аха. Няма да имам война. Аз ще се бия с Менелай за Елена. Сине, той е 2 пъти по-як и по-силен от теб. Няма шанс срещу такъв великан. Ще се опитам. А Халесче, мислиш, че мога да се мериш с мене? Абе, не знам, ама Елена си е война, знаеш какво правихме с нощи. Ах ти, куче! Заради това Путио не ме напусна! Ти на кой ще викаш Путио, бе? Путио! Мой мъж не е Путио, той е машкар, не Чехъл. Ле, добре ли си? Его ме е там. Майко ме. Парис избяга, но Хектор довърши това, което той не успя. Менелай падна от копието на Хектор. Порнофилм, първа част. Съжалявам, че не ми става. На мен не ми върви. На заранта Одисей и Ахил имаха сериозен разговор. Лазай! Ай, улитай, бе! Абе, улитай, бе! Върни се. Имаме нужда от теб. Особено Брезеида. Агамемнон е гор човек. Признава грешките си. Ой, дебели ли те прати? Гаден пияница. Ти откъде разбра? Както и да е, трябва да участваш. От всички гръцки владетели те пожелавам най-много. Но все пак не ме кефиш. Ще ни пребеш всички. Само за да видиш падението на дебелия Агамемнон. Стягайте корабите. Боговете са на наша страна. Сега е времето да унищожим гръцката войска. По-добре да ги очакваме, не налитаме, защото те ще бягат. Изгоряването на храм разневи Аполон. Нападаме сутринта. След изтезняване. На сутринта троянците вече бяха изтрезнели и нападнаха по-рано от планираното. Огромните армии се смляха на бойното поле. Настана грандиозна битка между Хектор и Патрокъл, който беше навлечен в успехите на Ахил. Битката завърши пагубно за Патрокъл. Когато Хектор разбра, че това не е Ахил, се разстрои и заповяда оттегляне.